Путин обяви великденско примирие с Украйна. На войските е наредено да бъдат готови да пресекат възможни провокации от страна на противника, както и всякакви негови агресивни действия, допълват от Кремъл. Руският президент Владимир Путин обяви двудневно прекратяване на огъня за православния Великден и очаква реципрочен жест от украинска страна. Във връзка с приближаването на празника Възкресение Христово по православния календар, върховният главнокомандващ на руските въоръжени сили Владимир Путин обявява прекратяване на огъня от 16 часа на 11 април до края на 12 април, се казва в изявлението на Кремъл. На министъра на отбраната на Руската федерация Андрей Белоусов и на началника на Генералния щаб на въоръжените сили на Руската федерация Валерий Герасимов са дадени указания за този период да спрат бойните действия по всички направления. На войските е наредено да бъдат готови да пресекат възможни провокации от страна на противника, както и всякакви негови агресивни действия. Предполагаме, че украинската страна ще последва примера на Руската федерация, добавиха от Кремъл.